Гранд Спортинг за скромните 300 000 евро, а часове преди края на трансферния прозорец вчера Лестър плати близо 100 пъти повече, за да подсили нападението си. Тази вечер Григор Димитров излиза за втория си матч на US Open. Съперник на българина е французинът Джереми Шарди. Късно с нощи Цветана Пиронкова отпадна от турнира, след като отстъпи на Джоана Конта седи на 2 сета. Българската тенисистка не успяла да се възползва от проблемите на британката, която получи топлинен удар и срещата бе прекъсната за 30 минути. След загубата си Пиронкова призна, че дългата пауза за медицинска помощ е повлияла на игровия й ритъм. Печелившите числа ще разберем от Никола Станкова. Приятна вечер, господин Станков. Започваме с информация за печалбите след вчерашните тегления от игрите на Националната лотария. В играта Лото 647 имаше 7 късметли, които бяха на едно число от спечелването на джакпот по 2 милиона лева, включващ къща, спортна кола и почивка за двама в Дубай. А в играта големия джакпот имаше 9 участника, познали по 5 числа, като най-близо до рекордната сума бяха 5 от тях, които са играли и с двете страни на монетата. И така си спечелиха по 6000 лева. Джакпотът не спря да се увеличава и достигна до заветните 10 милиона и 400 хиляди лева. Като още утре, в първото ни допълнително тегляне, тази сума може да бъде спечелена. А сега да преминем към теглянето в играта Лото 647. И така, числата започват да се разбъркват сега, а в днешното тегляне участват всички, които са направили своите залози за играта Лото 647 в лотопунктовете или онлайн на сайта 4sedmici.bg или са регистрирали своите билети Лото 647 до 19 часа 30 минути тази вечер. И нашето тегляне днес на 1 септември започва с първото изтеглено число, което е 16. На втора позиция застава числото 7. Третото изтеглено число е 4. Четвъртото изтеглено число тази вечер е 25. Продължаваме с числото 46. И последното изтеглено число днес е 44. А сега да видим отново 6 печеливши числа тази вечер. Това са 16, 7, 4, 25, 46 и 44. Честито на спечелилите днес. От мен хубава вечер. Останете с нас. Или сте регистрирали своите билети Лото 647 до 19 часа 30 минути тази вечер. И нашето тегляне днес на 1 септември започва с първото изтеглено число, което е 16. На втора позиция застава числото 7. Третото изтеглено число е 4. Четвъртото изтеглено число тази вечер е 25. Продължаваме с числото 46. И последното изтеглено число днес е 44. А сега да видим отново 6 печеливши числа тази вечер. Това са 16, 7, 4, 25, 46 и 44. Честито на спечелилите днес. От мен хубава вечер. Останете с нас.